Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Георги Ангелов изпраща два въпроса. Първият от тях е свързан с това, защо Red Bull успяха да направят един доста по-силен болид в 2022 година, за разлика от Мерцедес, при положение, че и двата отбора се бориха за титлата в шампионата. И защо пък онези конфигурации, които виждахме на колелата на автомобилите, по-скоро в частност на задните гуми, не са открити, по-красиви, по-вълнуващи, а са с капаци в формулата. Значи, двата въпроса в някаква степен може да се каже, че са свързани. Значи, Red Bull успяха по-добре да изберат концепция и начин на работа на своя автомобил спрямо промяната в правилата, отколкото това направиха Мерцедес. Мерцедес отидоха в една много радикална концепция с различен тип кутии за радиаторите от всички останали, с много агресивна аеродинамика, която не проработи по възможно най-добрия начин, поне в първата част от шампионата. Значи, конструкцията на автомобила в аеродинамично отношение, тя ще да бъде много пряко изградена спрямо оформянето на колелата с 18-цоловите джанти и с капаците, с тези много специфични елементи, които също бяха стандартно изградени при всички автомобили в формулата за новия сезон, както на предните, така и на задните колела. Като тези капаци на колелата са част от новата философия, която има при промяната на правилата за намаляване на турбуленцията, която създава всеки един от автомобилите, включително и в страни. Тоест тези капаци бяха сложени отпред и отзад, не толкова от някакво естетическо предпочитание на създателите на правилата, по-скоро за да няма турбуленция, която да пречи при изпреварванията. И сега вече въпросът беше, че тези промени в правилата също се отразяваха върху изграждането на автомобилите. И независимо, че наистина и Red Bull, и Mercedes инвестираха много време, много усилия в голямата битка през 2021 година, просто при Red Bull нещата се получиха по-добре, отколкото при Mercedes. Това защо се случи, една много дълга тема. Разказвахме за това и в отговори на ваши въпроси и в един много обширен материал в последния брой на списанието ни. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.